Сега ще говори професор Иво Христов. Познавате го добре като геополитически анализатор, като преподавател и като социолог. Професор Христов, здравейте и добре дошли в нашето предаване. Добро. Кои са хората според вас, господин Христов, които в 2026 година не искат да разберат, че светът вече не е еднополюсен, че в света нещо става, че не е черно-бяло? Кои са тези, които не искат да го разберат? Тези, които са свързани с отиващото се статукво, геополитическо, социално и всяко друго, и културно и цивилизационно, ако щете. Това е труден процес, дори от гледна точка на психологията. Ако видите дори какви са били настроенията, да речем, в Великобритания, в елита и в населението, докато осъзнаят голия факт, че от империя, на която не заляза в слънцето, са се превърнали в треторазряден остров на периферията на Европа, това е много тежък процес, чисто психоемоционален, бих казал. Същото важи и за Европа, същото важи и дори и за Съединените щати, въпреки че ние предполагам ще говорим за това.